Здравейте, казвам се Анастасия Веселинова, но всички ми казват Ани. Представата ми беше точно такава, каквато се оказа и реалността. Динамична, интересна работа, всеки ден имаш различни казуси за решаване. Това много ти помага да се изградиш като един твърд характер в работата, позитивизма и отзивчивостта на колегите. Винаги се стара да разрешавам проблемите на момента, да помагам с каквото мога. Време е за кафе. Да започваме работа. Страхотен екип. Усмивката и излъчването. Най-накрая време за почивка. Готина компания и разходки сред природата. Обожавам природата. България със сигурност. Ниагарския водопад. Миналата година осъществих най-голямата си мечта и тя беше да отида в Хаваи. Уникално място. Природата най-вече, океана, спокойствието, културата на хората също. Уникално място. Да се усмихвам и да бъда себе си. Да помогна на някой. Предизвиквам Вили. Да се подготвя за въпросите. Беше ми много приятно, забавно. Притеснението ми отмина.